И здравейте всички от YouTube! Аз съм уверен, че с едно и там в далечината е Пепката. Здравейте! И днес, дами и господа, ще строим не какво да е, ами храмове. Ай, между другото искам да кажа, че от миналия епизод чакайте да проверя коментарите, проверим кой печели. И аз печеля... О, да, страхотно! Уху, нали? Нали? Да, точно така. Окей. Аз ще го построя моето от тако. Това беше... Това е! Ти какво си строиш това, знаеш? Други. Но какво? Пепка, е! Не ти разбирам какво говориш, човек. Аз че аз си построя моята нали така сграда от тези прекрасни купчета, камък, компресиран или stone bricks, както наричаме в играта. Например, ама гъл, какво строиш бе, Пепка, е? Ми, някакъв храм. Твоят храм какъв ще бъде, Пепка? На римляните, на гърците или на майте? Оп, ми, не знам. При мен положението е лесно, човек. Ще си направя просто, ева, пода от Сайан, нещо си там, Каян, се. Новия материал в играта. Ева, аз всичко съм си го планувал. Ти планувал ли си го? Имаш идея, какво стоиш? Нямам. Тук ще си направя стълбите. Това е промента ли, бе? Да, знам, не знам, някакво. Министерство на образованието ти? Нещо такова. А, не. Ти си един извод, човек. Не си извод. Фука. Че си извод си? Уф, тук съм го бъркал, бе. Кво се подхилваш, бе? Не си измислил нещо мръсно, а? Да. Дето се сложа ТНТ в къщата. Ти ме и се кажеш, дуфен шмърц. Само не знам как подяволите ще поберат всички работи на втория етаж, които искам да сложа. Също аз нищо не искам да сложа. Няма никакво значение. Ще как ще побера втория етаж, бе? Какво направи, бе? Ти министерството ли ще довършиш, бе? Е, може, Саша, видиш? Не, няма какво виждам, това си пълно министерство за мен. Това е съдебната зала, това е президентството. Пода ще бъде красив. Защото горният етаж ще бъде супер. Аз нямам горен етаж. Как така нямаш горен етаж? Що нямаш горен етаж? Не знам. Що е, яко? А, супер, не, аз се смея на друго, опа. Знаеш ли, имам идея. Кова, да се застряш? Да се самоубиеш? Не. Жалко. Да. Има малки дупки ето тук над мене. Иначе. Гръмна ли? Добре, сега третите с тинтите би трябвало да направя една голяма дупка. Чек, сериозно? Да. А, свърших сред слънците. Окей, готов ли си, Пепка? Не. Как не, за цял етаж ще взриви, гледай за костал. О, супер. Аре, само не се взриви пак нещо. Бат, аз няма парни тестове, направо се взривявам. Аз правя тестове. О, супер, леле, екстра. Точно това трябва. И ето сега вече приключихме. И да, сега ще разгледам първо аз, моят собствен храм. Ще първо погледам отгоре всъщност. И втория етаж. Всичко е както си е написано, нали, в книгите на майте, на там всички боклици. Това сега тук
е, нали, това помещение, което не знам за какво съм го направил, има две ръчки от една страна. Тази, разбира се, направи абсолютно нищо. И сега тази също направи абсолютно нищо. Шегум се, отварят. А, отвори го, добре. И да, ето вътре има лутинг, разни честове, глупости, които можете да ги спечелите, натискате пак и трябва да се превера. Еле, в принцип понякога засича, обаче не засича, нали, защото... защото не мога да го направя да не засичам и просто защото нарочно съм го направил да не засича. Всичко е преценено както си трябва. Просто, нали, древните майни са имали технологията да го направя да не засича и да не е бавно и така нататък. Окей. Тук симетрични са дори торчовете. Това тук е като мост, който, нали, води към сега най-важната част на моят храм, която всъщност е центъра на Вселената. И направих тук да бъде центъра на Вселената, ето тук точно долу, така реших, това долу е центъра на Вселената, не питайте що и как, просто това е центъра на Вселената. И да, има ядро, има всеки глупости и така. Ева. Да, това тук е та новата глупост, как ги беше името. А, няма значение. И са... да видим на пепката, простотията. Пепката е страхотното министерство на... да го променя. Виждате, че е променил министерството на образованието и сега е министерството на вътрешните работи, защото, нали, е навътре. А, неговата сграда. Тук е някакви шахматни дъски, веското палф, виждам. Долу някаква огромна дупка и той май нещо изнасилва от тентита. Хорец има. Браво, Пепка, страхотен храм. Трябва фаричка, няма да барам, по-сто ще ми покажа какво прави. Ще им бутон и него няма да барам и сега Пепката да говори за моята работа, искам да го чуя. И сега искам да ти покажа една от моите екстри, Пепка. Гледай се. Гледай. И? О, чух нещо. Това не трябваше да става така. Окей, нека продължим напред. Само едно нещо не разбрах, Пепка. Защо по дяволите, ето тук долу, пише на Веном гроба? И не знам, сигурно заради бутона, сега не беше разбрали. Какъв бутон? Бутона. Какъв бутон? Ръчката? Бутона, бутона. Не! Бутона. А, ръчката. А бутона? Какво? Защото ти ще бъдеш погребан тука. О, гай! Ага не! Какъв толкова сте дива? Че браво! Браво е, гений, браво! Взривихте си всичко. О, трябваше да има само кокоцата. Да, е супер. О, е. Е, да. Скиви, даже басейнът ти е страхотен човек. Екстра. Поне това на гладиаторите ми ги трябва. И входа също не е пипнат. Входа. Ти имаш ход ли е? И така, предполагам, че това беше всичко от нас. Дано ви е харесало. Напишете на кой му е по-як храма. Предложете какво ще има за следващия епизод. И това е всичко. Айде, чао!